Така, отново съм аз. Сега едни видни майстори на офроуда ще запълват мотоциклетите и ще сцепат мрака и се до тези коловози. Трудни за преминаване. Айде. Имате ли нужда от брояч така пред? Старт! Ето. Ето, Росен се впуска в трудните дебри. Кофти потръгна, докъде и ще стигне. Ще изпушни камерата. Давай, Росен, ние сме с тебе. Добре, до тук добре. По кофти път тръгна от тази страна. За момент да погледнем тук. Ето тариката ще мина от друга страна. Това е младен, вече със скорост. Скорост на по-намали частите на моторите. Добре, там се сбират. Добре, добре. Даваме следващия участник, ето набора. С пукана гума, да се отбележи. С пукана, но не спира. А коя е марката? Марката коя е? КТМ. Това не спира. Без точило води. Ето един бе и брачил вратото. На едно точило кара. Не на там бе, върни се. Ето го, добре. Набора спущи. Дали ще мине едно точило през коловозите така? Айде! Много поздрави! Краско, Краско. Красия цар. Леко, леко, леко на вираж. Яй, какъв ръгът газ. Браво! Браво, ще бъдат похвалени. Стоп.